Господин Тончев, на полувремето на контролата Левски Сурдулица, доволен ли сте от това, което видяхте? Започнем с актуалното. Аз първо да ви поздравим всички вас и вашите гледатели. Аз ще може да намеша малко български и сръбски, да кажем да съм български учил 4 разред, док съм бил малък, така да не съм заборавил. Днеска сме на утакмицата, аз на Левски искаме да пожелаеме да прейде в групната фаза на Европа. Иначе Левски е наш приятелски клуб на Радник и ние сега имаме една идея. Мой рождени брат е в Раднички Ниш председател. Ние сме в Радник Сурдулица, Левски и още един български клуб да направим един хубав турнир и то да будеме първо ние домакини в Ниш. И това ще всичко, що се каже, да обезбедиме ние от Сърбия. За почетък. Като новина, четири тима, 2 българска, 2 сръбска, а онда можемо то да проширимо и на Македония, и на Босна, и как искат да буде в Ниш. Виждаме ви с фанелка на Левски. Вчера вие подарихте на Мило Борисов фанелка на Радник. Ние сме 2 братска клуба, Левски идва в нас и ние тук дойдиме. Искаме сега и Радник да дойде на припреме в България, да вършат припреми. И с Левски е всичко добре, ще викам на наши хора. Левски е наш приятелски клуб и днеска видим хубаво играят, водят на полувреме 1-0. Međutim, и ние имаме добра млада екипа. 10 години сме били в Суперлига на Сърбия. Сега сме били в втората лига, а сме били първи с 15 бода. На всички сме бегали. Така да сме сега в Суперлига. И нашето първенство почине на 17 юли и още сме на припреми. Това, че сте в първа лига, Левски е в първа българска лига, може ли да имате и спортно-технически отношения, в смисъл да разменяте футболисти, млади футболисти? Аз съм и с нощи приказвал с хората от Левски да днеска видят какво имаме ние, нашите ще видят какво имате вие футболисти, млади и да се направи една хубава сарадия между Радник Сурдулица и Левски София. Беше ли добро посрещането от Левски, обстановката тук, терена, хотела? Ние сме като гости задоволни, što кажу доволни. Поканени сме да дойдем на първата утакмица на 10-ти, да навиеме за наш Левски, да мине. А аз съм их поканил, имаме една хубава манифестация Власинско лето, да дойдат всичките у Сурдулица и да нас обиджу, като играме в първенствените утакмици. Добре, благодарим. Само може би да ви питам и за това как се осъществи контакта да дойдете за тази контрола. Аз съм бил кмет на една община, като що е по-голяма от Правец. И като съм бил кмет, имали сме един хубав проект с община Правец от Европската уния. Тие са правили един културни център тук. Аз съм правил културни център в Сурдулица и волим Правец да идвам. И затова съм и дошъл. Сега съм министър и аз съм задължен за развитие на неразвиените общини. 44 има такви. В Сърбия, не знам България кой има. И увек съм, и с нощи съм разговарял и сега и с хората от София да правим междугранични проекти. България е в Европска уния, Сърбия не е, а има такви проекти, къде трябва некоя земя да буде един партнер от Европския съюз, а никои не са. Така да искаме да направим. То ми е више битно него днешния матч. Да направим контакти, да направим проекти и да развиваме и България и Сърбия. Това са 2 братска народа.